Здравейте, следва спорт по BTV. Аз съм Гергана Гунчева. ЦСКА и Левски излиза тази вечер за нови мачове в Европа. Червените приемат ирландският Сейнт Патрик, със сините гостуват на Хамрун Спартанс в Малта в третия квалификационен кръг в Лигата на конференциите. Левски сътвори футболното чудо, за което треньора Станимир Стоилов говореше, отстранявайки гръцкия паук, а сега на пътя им в Европа застава малтийското предизвикателство. С последните новини около сините от Малта включваме Димитър Тасев. Добър ден! Здравейте, аз се намирам на една от най-предпочитаните туристически дестинации в Европа. Малта привлича туристи от Германия, Испания, Франция. И тук доста хора се стичат, за да се радват на природните дадености и забавленията. Е, пясъчните плажове като този зад мен не са сред акцента, защото те не са много и са доста малки, но заради благоприятното си географско местоположение между Африка и Европа, Малта привлича хиляди хора всяка година с забележителностите си като дайвинг и морски разходки. На този фон в последните години малтийците инвестират много енергия и средства в развитието на футбола. През тази година постигнаха национален рекорд. За първи път три отбора достигнаха до трети квалификационен кръг на европейски турнир. Съперникът на Левски тази вечер, Хамрун, е сред най-стабилните отбори и най-добре финансиран. От домакините пожелаха да влязат в ролята на аутсайдер и заявиха, че Левски е фаворит тази вечер. Левски е много добър отбор, с много млади и бързи футболисти. Имат голям потенциал. Въпреки, че загубиха матч в първенството, те играят много добре. Много организиран и агресивен отбор са. Благодаря на Станимир Стоилов, който каза, че шансовете са 50 на 50, но все пак Левски е по-добрия. Хамрун завърши на трето място през миналия сезон, но през това лято направи мащабна селекция. Собственик на отбора е един от най-богатите хора в Малта, Джозеф Портели, който има сериозни интереси в строителния бизнес. Играчът на Левски Георги Миланов направи уточнението, че в малтийски отбор играят прекалено малко малтийци. Това е един сериозен отбор с футболисти от почти така от Европа, от Африка, от всяка на футболисти, има само двама малтийски футболисти, така че това, че играем от срещу малтийски отбор, не трябва да ме заблуждава. Един сериозен отбор, но аз съм сигурен, че ние ще направим всичко възможно утре да излезем и да победим. Букмейкерите и експертите дават предимство на Левски тази вечер. Мачът е от 20 часа и 30 минути на националния стадион на Малта, а сините ще разчитат на подкрепата на близо 1000 българи, част от които пътуваха с отбора, а други живеят и работят тук на острова. Димитър Тасев, с последните новини около Левски, благодарим ти.